да се обърнете към БСХ 6000? Ами, по принцип, неволята. Неволята, предвид на това, че е скъпа поддръжката на тия локомотиви, ремонтната поддръжка, цикличността за ремонтирането на локомотивите, получават се тежки аварии, предвид на тежкия режим на работа. Съвсем случайно имахме удоволствието да контактуваме с представители на фирма QMI, които от своя страна ни предложиха услугата си да третираме моторите на нашите локомотиви с техния препарат SHIC 6000. Българинът по природа недоверчив. Вие как приехте? Точно в този смисъл ще кажа, че в момента, в който получихме тяхното предложение, аз лично за себе си мога да кажа, че проявих пълен скептицизъм в това отношение и недоверие, имайки предвид рекламите по медиите, по радио, телевизия и преса за моторъп и разните му там уплътнители и подобрители на маслата. Приехме го, пак казвам, с скептицизъм, с недоверие, но въпреки всичко решихме и приехме офертата на фирмата и на 5 януари 2000 година третирахме първия локомотив в тогавашните мини Перник. Локомотива е 5538. Същия локомотив имаше преди третирането с препарата много лоши показатели по отношение икономия на горива и масла. Даже, за да съм по-конкретен, имаше моменти, в които на 24 часа локомотива дозареждаше с около 50-60 литра моторно масло, а разхода на гориво беше над допустимите граници. Заредихме, третирахме локомотива с препарата и за много кратко време се убедихме в качеството на предлагания от фирмата препарат и мога да кажа, че аз лично се извиних на госпожа Ротер за това, че съм проявил този скептицизъм относно техната оферта. Просто резултатите след третирането на локомотива са зашеметяващи.